И сега ще има дуспи. Дуспи, които ще решат кой ще мине на четвърт финал. Сега трябва добре да подбера играчите, които ще изпълняват. Да, мисля, че това ще са. Пеналти. Това са ми най-добрите. И първо Касано за Милан. Удар! Гол! 1-0. Гаджев! Гол! 1-1 при дуспите. Сега Рубиньо ще изпълнява дуспа за Милан. И отново по средата на вратата. 2-1. Лейтнер. Удари, какво спасяване на Мелия! Много добро спасяване на вратаря на Милан. Сега Пламен Илиев също трябва да се намесва. И отново гол. Таски! Гол! Амелия или Амелия, не знам. Както и да е. От целия гълът, но... О, това е града! Това е града на Тиаго Силва. Пламен Илиев също от целия гълът. Сега тук Нето Беро се разписва. И резултатите... 3-3. И Пламен Илиев беше много близо до това да спаси дуспата. Сега Санте. Удар! Гол! Много спорвани дуспи. Фабио Контрао. Удар! Отново Пламен Илиев от целия гълът. Но не успях хване топката. Иванов! Гол! Но Серино ще бие дуспа за Милан. И този път Пламен Илиев сгреши. Удар, гол! 6-6. Абате. И това е града! Това е града! Симеон Райков. Ако той вкара, Левски побеждава. Райков! Това е гол! Левски се класира за четвърт финалите на Шампионска лига след победа над Милан. След дуспи, но все пак победа. Левски е на четвърт финал. Имахме доста късмет с тези две гради. Но все пак това са дуспите. Ето е първата града. И ето го и решителното попадение. Симеон Райков класира своя отбор напред. Прекрасно. Просто много добре завършихме този епизод. Сега само да бия срещу кой ще се изправим. На четвърт финал. Или те по-още не са теглили там жребият. Още са се изиграли всички матчи. Само ще си му лейтна. Няма да го играят този матч. Да видим дали вече ще има... Ще имаме ясен опонент. Не. Както и да е, другият епизод ще видим. И това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Чао!